Добър ден, къде сме тръгнали? Една купчина скрап. But why? Така, интрото на днешния клип е, тръгнали сме да си вземем купчината скрап, която си купих аз в понеделник. Се надяваме, че успешно ще се прибереме с нея. Как се развиват нещата? Нали знаеш, хаштаг, къде сме тръгнали, струшили сме нещо. На БМВ-то му се разкърцаха спирачките. Брутално грозно. Даже сега като тръгнали може да се чуе. Иначе мъничко. Да, от две кръстовища насам слушаме това. Страхотно е, невероятно е. Залагаме, че термоламарината предпазата на предния диск. Дано да е това. Мънички кашля. Are you sure about that? Чакай, бата, не знам къде оставих камерата. Чак, не съм си я вкарал в газа, спокойно. Why are you gay? Оп, ето я. Чакай се, така. Хоп. Илянски, но нема добър ден, какво ме викаш тук експресно? Ще гледаме колата ли? It's free real estate. Чакай сега, коя кола? Тая ли? Ми да. Тя си е много хубава, бе. Не съм я чувал там. Here, take this. Мани. Hello, I like money. Това ли е колата? Чакай, какво да- Майк Брюер от Discovery. Майк Брюер, как беше Team Music? Тук мога да монтираш един руски рап, дет се казва "Купили джип". Значи не напразно си ти дадах този стикер като подарък. Значи само да ви кажем, че колата изобщо не изглежда толкова зле. Нали? Днеска трябва да я приберем от тук, което е генералният проблем в ситуацията. Да се надяваме, че ще се прибере сама без нищо да изпадне. Надеждата умира последно. Я да видим, какво е 2J изилия е вътре. Интеркулър! Интеркулер. Даже и двигател има. И пайжина. Дай кутийката с токовете. Кутийката с токовете. Трифазен работи тази кола, нали? Чакай малко, този двигател бонус ли? Не знам, мога питаме колегите. Ето, казах ти къде е проблема на този двигател. Накладката не трябва да седи между първи и втори цилиндър. Какъв ти е проблем, че там няма накладка? Я мога отпори вратата, да се заключи. Че. Колко съм близко до загубата на психиката си? Лили! Абе, Роска! Попира! Ева, кажи как да сложим клемата, бе, ева. За да лесно, корейците не могат да правят клеми за колата. Що? What the fuck? Какво? Това Това е клемата. It's awful. Това тапа за буркан ли е? Този акумулатор малко май не е за нея. Абе, става! Ако не да вада флекс. Въпросът е как да го сложиме? Кажи бе, младеж, как да го свържа. Имаш и чук, бе, ти имаш много инструменти. Чук имаш чук. Не знам дали имам чук, трябва да видим багажник какво имам. Отиваме за чук. Мамо, само менем. Бата, не имам чук! Имам диск! Деба! Какъв е този кастофон? Това е това. Добре, такива сме събрали 4, ако не ни стигне тока в акумулатора. Давайте на жичкаджията прищотка. Жичкаджията е най-добър, гледай го как се стара. Не бе, аз съм глупав човек, ама не мога да сложим акумулатора, смисъл, това не е сериозно. Седни на гумите и се оправяме. Виж човека фана. Гледай как се прави, гледай. Не, трето. Тая клема е първото нещо, което ще ни изхвърля от тази кола. Жичкаджията веднага почна с тунинга. Не е сериозно това, бе. Крайно не е сериозно. Стягай, не отвивай. Стягам, бе.
Това се изтъгна, бе. Не пипай. Пипай. Абе, Роско, имаш ли втори ласт? Ластик. Какво имаш? Я бе, дали ще запали това? Не, аз не смея да пипам, страх ме от такива бързи коли. Собственика да идва да пробва. Подай го, господине. Аз ли? А, не, ти не. Аз съм прокалнат, бе, Ти не бат. палиш нищо. Аз и мене си да се полеем с бензин, да се топна в лава, нема се запал. Да, нема да сработи запалката. Да, точно. Съда на страшния момент. Ама ще кажеш ли все пак за колко пари го взе или първо да видим дали ще запали? Нека публиката предположи, чай да подгрееме, все пак е нафта. О! Тиха! Бип, мадафака. Малко гъщица. Айде бе, като пола стрегай. Усещам. Малко гъщица. Твърдо ни е. Малко гъщица. А той имобилайзър, дето не гасне, какво да го правим? It's all fucking awful! It's all of it, and every single one of them sucks! Роска, Роска! Желан си. имаме имобилайзър на таблото. Има и мобил. Случайно е до кошчето, хората са го изплатили. Значи, аз затова спрях до него също. Как го... Нема да му гасне лампата за имобилайзъра. 112. Нещо, да го заключваме, да го... Заключи, отключи. Срежи го. И сега няма да се отвори вратата повече, нали? Оставаме от тук и си тръгваме. We decided to help by leaving. Айде бе, още не си го запали. О! Виж! Тихо! Чакай да... Така, това е на мястото си. Това е по-хубаво от фабрично. Защо служи там? Да загрее малко, нали? Зимно време не загряват. Много ми харесва тунинга, дето пази и това да не пукне в интернет. Искаш ли ластик, нали не? Вържим Ой, акумулатора, планката му е вътре. ластика на гачите. Планката за акумулатора е вътре. О, много работа, брат. Нали? Я да видим, да направим ревю. Гледай какво става. Активно улекотяване. Магазин. Леко с мотора. Взема ли нощите? Я светни и фаровете. William Knifeman. Фарове. Фарове. Свети ли? Има фарове. Наподобява фарове, браво. Свети ABS-а, значи има. Кастофона е един път. Аварийните работят ли? Да. Ще ги ползваш често? Не. Не? Тихо там. Не? Копчето се не връща. Има мултиконтрол. Какви аварийни, бе? И джама работи. Какво сакаш? На фарове ли си? Да! Добре, има и габарити. Ти да видиш. Да. И джама работи. И джама работи. Това, тея нощчета завените ли са? След малко, като изгасне някъде. Окей. Чай да дигнем джамо. Даже се и дига. Ехо. Oh, hi, Mark. Пусни ръчната, сложи първо и го премести напред. Задната гума му е мека. Трябва да му сипеме нафта. Добре, чакай. Добре, копчето малко беше заяло. Така, първа на място на първа, нали? Съединител има. Има шумоскоростна кутия. Малко повива ли? Мога да няма масло. Сега като му сня съединител и... Съединителът го отделям, ама не се движи. Ikke så meget speeder. Завива. Бре. Тя е много е хубава тази кола за мен. Направо и тези гуми да ги вземам. Се зрънчето в него. Тамън си.
Ай, Лянски, направо да сменяме да ги вземаме и tego. Не. Я, добро багажниче има. Тече от всякъде. А нормално. Отдолу... Даже и отдолу няма трупове, направо съм впечатлен. Бас? Модерно време човек да се очуди. Какво има така? Лампа? Има лампа, има пала! Говорителче. Тук няма нищо. Какво е това? Lizard. Както и да е. Това се отвори, бе? Дизел. Как бе, пълната гаца? Това според тебе мести ли се? Еми с 100 дизел къде е в нея? Това въпрос е, ако тръгне да се засили, Дали че спре? Fuck it. Еко е... Айфония, бе. Една ръкавица. Hey ho, is anybody in there? What the fuck? Какво ще му сипаме? Бензин, дизел, нитро? Нитро? Ако му сипеш нитро, дюзите ще кажат да! вземи този бубузел. И една ръкавица. Е, това ще е потребна ръкавица. Да ти дам нова, бе, я. Езете на цапак. Как ска, това не е ли като уния от едно време, къде са го ползвали като дудук? Са почвали битките си с такива. Чакай, стой дай, дай пак. I think he wants to communicate. Това е ракия, бе, бат. Един път ползвам. Двата ще ги ева в измамниците, сипвам аз нафта и тубата се напълни до половината с въздух. Е, нормално, ти какво очакваш? Чаквам Лукойл да не са измамници. Що го изпали в колата? А, да, чакай, това е колко. Лукойл да са измамници и очакваш някой да не е измамник? Много мразим дизели, ма си купих дизел. Как така мразиш дизел, бе? Това изтиска такова. Абе и от тук. Туц! Чай, че се сопнем, се прибием. Ако се стигне до съд, снимай това. Как? Качество. Не, това е част от активното улекотяване, нищо не разбираш. Ръждата по-лека от карбон. А, така? Виж как знаеш? Никой се едно не плащал на... Майко! Господине! Си сипвам маратон, без всичко е точно. Господине! Антиръст на гумата не правиш. Да не би да го направим. Виж къде ти е. Това не е пълно ставта. Чай ви? Ами не. Ако е означава е нема, значи... Пълно е. Пълно е. Какво означава е? Какво означава F? Еф е, едно съм лека. F е fuck. Fuck. Почна да изчиства добре, в смисъл, започна с 2 цилиндъра, вече сме почти на 4. Е, тия така си работят. Няма Все пак италиански дизел ти. Дизел, корейски джип с италиански дизел и немски компютър. Ми да. Най-доброто от всички държави. Така купихме този куп с краб за скромната цена от 500 евро. Колко? 500 евро. Hey, that's pretty good. С редовни документи. И се движи. Да. Да премести се 2 метра и половина. Ще видим. Окей, купил си го за 1000 лева. Много добре. Майк Брюер. Марк Бюер, не. Какво за бира? Бира? Да, Ние не пиеме бира. не пиеме бира. Прекалено сме заети да си качваме парите по глупости. Снимай ме как бъркам в кофата, да. Ти си свикнал. Един път бъркаш копата, един път сипваш кофата дизел. Да. Орехи? Но. Орехи. Но peanuts. You want some... Не, това не е Дай пина. капачката от резервана. Чакай да фървам орехи вътре. Абей. Затвори го и го прибери.
Значи, господине, какво да гледам по новините за младо момче, жичкаджия, пребил се на магистралата. Млад самоубиец? Пребил се на магистралата, опит за самоубийство. Stop it. Get some help. Тук положението е стар кораб, как плати? О! Илянски! Заповядай. Това след това черна котка, белката, рако има направи. Малко е. Крънчи! Why is it spicy? Why is it spicy? Съмфу! Качество. Пожелавам ви късмет и безсмъртие, ще ви трябва. За да стигнете до там, където сте тръгнали. Стамина инкриз. Не стамина, такова survivability. Survivor Си по-симпатичен е така отстрани. Истински нов собственик на Имаме втора част от ревюто. Втора част от ревюто, трябва да го комбинираме с техническа проверка, защото вътре под капак има повече пайжен отколко масло. Тъмън ще кара. Ще кара, ще живее. Точно така. Ще видим. Когато хората поискат. Как ще стане? Коментари отдолу, кога искате втора част? Веднага. Ще снимам аутро, като се прибера вкъщи. Искаш камерата? Искам камерата. Я дам. Почвам да бегам път. 1 week later. Карам си аз. Вече по магистралата, караме бавно и спокойно с под ограничението. Все пак тази кола не е карана отдавна. Най-тъжната новина за момента е, този съединител не държи. На всичките 230 нютона, които има този джип, съединител изпуска.